оценяваш или да бъдеш оценяван? Ти да си журито или тебе да те оценяваш? Къде е по-лесно и къде е по-приятно? Известно напрежение след Не знам, по-скоро заявила на съотборниците си, че за напред ще тренира само това, което ми харесва, има този тип от формат от предаването. Аз може и да танцувам, или в журито, така. Но сега в журито ми е интересен, защото така, не знам, може да оцени и да дава някакви салача на самото звездите и да казва това, което е моето мнение. Обен да не се разбира толкова по език, защото пак български език е много труден. Но аз с някои жестове така, ви сега разбраме, Алфредо казва това и онова. А ти би ли направил нещо свързано с танците и пеенето едновременно, някой мюзикъл или някакво вариете? Искам да прави вариете или мюзикъл. Нещо, което тук в България няма. Във Франция има, в Англия, в Италия. Но тук в България, не знам, нещата отива към шалга, музика, не знам. Нещо, което пак не е лошо, но не знам, всичко отива към една посока. Но сега има развитие. Българин се смени на последни 8 години. Горе се започва да смени малко и може би по-натам се имам шанс да прави, трябваме спонсор. Всъщност ти в България си дошъл, за да участваш в едно вариете. Да. И какво стана там? Разкажи ни повече за твоето идване в България. Да, дойдоме тук в вариетето, танцуваме там, правиме спектакъл там и после... Как реши да останеш в България? След вариетето, работи в една съведението. Много популярна, всички го знае тук в България, не трябва да казва име, но всеки го знае. И там всяка вечер шоу, програма, много различно, латино съведението. И след това, тогава те ме вики за Стар Академи телевизия, тогава имам ангажименти, работа. Така. Къде се чувстваш вкъщи? Навсякъде. Аз съм като Хосе Марти. Хосе Марти е нашето, като вашето Иван Басов. Да. Поет. Да. И той казва, yo vengo de todas partes y hacia todas partes voy. Аз идвам от всякъде и навсякъде отивам. Да. Той нещо такова. На какво искаш да научиш децата ти? Когато те порасна, да се прави каквото те иска. Да учи... Не е задължително и те да танцуват. Не, всички те танцуват, доколкото знам. Те танцуват всички. Аз сега го пускат, те се спортуват, танцуват. Но нямаш амбиция да става танцор? Не, няма. Това не е хубаво. Хубаво е да те ходи на танци и прави тия неща, на спорт. Да не стои в компютър, защото сега на последни има много игри, не знам какво и много неща. И губи време децата. И когато се спортува, танцува, тогава те се расте по друг начин. Коя е най-трудната дума на български според теб? Най-трудна? Коя дума на български ти е най-трудно да кажеш? Има една бъчва. Бъчва, но? Въжва. Въжва. Една котията. Бъчва. Видя ли? Това е дума, която не мога да кажа. Въчва. Бъчва. Ето я беше друга.